Здравейте, джънките, и добре дошли отново в канала Fashion Junkies на Сердика Център. И днес на гости ми е, познайте кой, Елекса! И така, Лени, разкажи какво ще правим. Така, днес ще се поговорим малко повече за стила, начина на обличане и как той ни откроява. Примерно на мен много ми харесва ти как си облечена. Между другото, мен това ми е любимата твоя блуза, така че... Да слагаме маските и директно към магазините, да не губиме време. Към дезинфектантите! И как по-точно сме се вдъхновили да се обличаме по този начин, като днес с Дени минахме през любимите ни магазини в Сердика Център. Точно така, беше супер забавно, защото за първи път пазаруваме заедно с Лени, и то не къде, ами в любимите ни магазини. Сега нека да ви разкажа как аз се вдъхнових да се обличам така. Още от много малка, 2-3 клас, си бях подарила една папка на компютъра, в която си запазвах аутфити от готик стила и рок стила. И много ми харесваха, също момичетата на снимките бяха с цветни коси, това също ме вдъхнови да се прорисвам. След това, когато започнах гимназия, се отпуснах малко повече, тъй като по-малък не можеш да се обличаш по този начин. И в 8-ми клас започнах да слушам рок и метал и започнах да си купувам дениски на любимите ми групи и да ги комбинирам с различни аксесуари и по-тъмни дрехи. И така изградих своя стил. Моята история е малко по-различна от тази на Лени. Аз имам по-голям брат, който се занимаваше с фотография и доста често ме е взимал с него на различни снимачни площадки или когато е имал фотосесии, и аз имам възможността да гледам едиториали и различни визии от всякакви стилове за много различни брандове. Точно в този момент разбрах за себе си, че наистина харесвам дрехите в по-тъмните цветове, в черно, както тя казва, готик стила, но в същото време да са по-класически и стилни. Да. Затова, когато пораснах и вече можех сам да решавам за себе си какво точно искам да нося и как да го комбинирам, влезнах отново в социалните мрежи, намерих различни фотосесии и започнах да си избирам визи, които смятах, че са подходящи за мен. И така лека по лека изградих стила, с който се обличам и до ден днешен. За да стане предизвикателството още по-интересно, се разбрахме с Лени, че ще може да си изберем по един магазин, от който по наш стил да изберем как да се облече другия. В първи рунд аз избрах дрехи на Лени от магазин House, като гледах да съчетая неща, които тя наистина би носила в ежедневието си. Спрях се на тази жълта риза с черни карета, с черна шапка и коланчета, защото Лени наистина много обича всякакви аксесуари. Okay. И за да завършим цялостната визия, и харесах и една черна кожена раница, в която да носи най-ценните си принадлежности навсякъде със себе си. Да, понеже повечето от вас знаят, че аз предпочитам да нося раници, не дамски чанти, така че браво, Дени, много добре ли си справил. Точно в твой стил, нали? Точно в мой стил, честно казвам, много ми харесва, аз ходех така на училище преди. Така че много добре си се справил. Твоят аутфит в случая ти си го избира? Да, отново аз ще разкажа сега пък за моят аутфит. Отидохме в Calvin Klein магазина, в който харесах това готино кожено яке, което е точно мой размер, и е много важно, когато си купувате кожени якета, да дойдете на място в магазина, да го пробвате, за да видите дали артикула е точно за вас. И не само за кожените якета, много е важно за всяка една дреха, която купувате, да видите как изглежда на живо и по-точно как седи на вас. Защото дрехите, които ги гледате онлайн, седят по един начин на картинката, но когато дойдете и ги облечете, могат да седят по съвсем различен начин или дори да не ви стават. Точно така, но да се върнем обратно към аутфита, който си избрах днес. Успях да съчетая тази много готина червена тениска с якичка, с якето, както и с тези супер удобни Slim Fit дънки, отново от Calvin Klein.
и смятам, че това е право в десятката. По принцип наистина нося такива дрехи. Бях много радостен, когато успях да си съчетая цялостен аутфит и то на място. И изглеждаш точно като от тин сериал. Нали? Да. Като от кървава луна. За тези аутфити още сега мога да кажа, че са любими и на двамата. Определено. Много в наш стил. Като първо искам да обясня този на Дени, понеже аз го избирах за него от магазин Diesel. Още в първи момент, в който видях това яки, просто исках да го взема. Не бях сигурна дали ще му хареса, но в момента като гледам реакцията му, много му харесва. Наистина, много ми харесва. След това видях панталона, който има същите цветове и шарки като якето и реших да ги комбинирам. И за тениска избрах да бъде по-семпла, не с много детайли, защото ще стане прекалено много, а така е по-изчистена и се съчетават много добре и обувките отново са по-изчистени. Като не знам какво ще кажеш, обаче на мен много ми хареса как ти седи. Според мен този аутфит е уникален, определено наистина ми е любимия. По принцип аз обожавам марката Diesel и се чувствам уникално. Благодаря ти, че си хванала изцяло моя стил. А моя аутфит е от магазин Скандал. Божествени, обожавам ги. Якето, както може да видите, отзад има супер готината апликация, което прави якето брутално. Избрах изцяло черен аутфит, защото знаете, че аз много обичам черния цвят, също като Дени. И е точно в рок-пънк стил, точно по моя вкус. Определено мисля, че този промазан плат на дънките е съчетан уникално с кожаното яке. А апликацията отзад на якето, наистина нямам думи за нея, уникална е. Наистина ми харесват всички тези камъчета и цветове. Наистина, ако трябва да определя твоя стил в един аутфит, то би било това. Да. Между другото, материята на панталона толкова много ми харесва, защото е еластична. В първи момент си мислех, че няма да ми стане, но като го обух, просто лепна за мен този панталон и съм много щастлива. Да, и още нещо интересно, отзад на обувките ти има надпис, който изглежда все едно нарисуван с графити. Да, много. Което не, е уникално. Да. И друго нещо за панталона, което много ми харесва, е, че си има коланчета към самия панталон. Целият аутфит го обожавам и твоя също. Yes. И за козметика аз избирам магазин Sephora, тъй като има голямо разнообразие от брандове, които не можем да открием във всеки другериен магазин. И както знаете, на мен палитрите са ми слабост. Комбинациите, които предлага магазина, страшно много ме улесняват в това какъв аутфит да избера. Предлага Sephora е уникално, защото знаете, че с тези маски целият грим остава по тях, а червилата в Sephora нямат този проблем. Преди ми беше много трудно да открия подходящото червило, защото онлайн цветовете изглеждат много по-различно. Като неизменна част от моя аутфит и като цяло външен вид е грима, който аз винаги съчетавам с дрехите си и заради това решихме на Дени да направим един бонус аутфит. Точно така и избрахме изцяло супер готин аутфит от магазина G-Star Raw. Взехме това камуфлажно яке, защото наистина ми харесва зеления цвят и успяхме да го комбинираме с тази черна тениска.
Също така наистина харесвам дънки с кръпки и с всякакви такива неща по тях. И тези сиви дънки от магазина ми паснаха тотално на вкуса и нямах търпение да ги пробвам. И като цяло се чувствам уникално, супер комфортно и съм готов да ходим някъде навънка. Да, честно казано, този стил много ти отива. Не съм те виждала много често с такива дрехи, но би трябвало по-често да започнеш да носиш. Е, щом ти го казваш, значи от нататък тия дрехи няма да ги свалям. Това беше всичко от нас, джънките! Ако видеото ви е харесало, стъкнете по-долу бутона, абонирам се и ни дайте едно палче нагоре. И също така напишете в коментарите кой беше вашия любим аутфит. С това видео започваме и една супер нова яка поредица, която се казва Вдъхновена от. В нея всички гости в канала ще могат да покажат своя стил чрез определени комбинации от дрехи, направени тук от самите тях в Сердика Център. Много благодаря за поканата и ще се радвам отново да се видим. Е, как отново ще се видим? Следващото видео отново ще е с тебе, много ясно. Yes. Благодаря, че ни гледахте, останете готини, яки, позитивни и пау!